трябва да кажа на отбран слушател. Значи толкова много неща съм видял този живот и толкова места съм бил и съм ходил даже чак до Виница и съм чувал, че някой ми викат Венци, предполагам, че защото съм ходил до Виница, защото много хора все пак се успея да направя това нещо. Но отговор на въпроса кой съм, не съм намерил. Може би някой от вас подозира, че това е въпрос, но целият живот ми и целият живот се питам. Кой съм да му се види? Аз освен, че съм важен, съм и много умен и затова така размислих, че 70% някъде казват около от нашето тяло, човешкото било вода. И след това да ви говорим за динята, примерно, която аз много обичам и да ви говорим за краставицата, която много прилича на панталона ми. Пък две трети от земната повърхност е също вода.